Трябва да се защитаваш, когато те нападат, но това те изморява. Всеки път, когато се защитаваш, хабиш енергия, която можеш да вложиш в нещо градивно и да вървиш напред. Имаш определен капацитет, сила през деня, а защитата я изразходва. Затова няма ли битка, няма нужда от защита. Нали така? Избягвай да се хабиш за ненужни ситуации. Избягвай хора, които те натоварват, моменти, които пречат на доброто ти настроение, и вложи цялата си енергия в развитие напред и нагоре. Защитата изморява, дърпа те надолу, забавя те. Затова една от най-добрите стратегии е само нападение. Това е ключ към успеха, мъдрост, която практикуват най-успешните хора някога. Те не си губят времето с провокатори и негативни хора, защото знаят кое е по-важно в живота и за тях самите. Изграждането на броня, при защитата, прилагането на стратегия, пазенето от токсични хора и битки, които не заслужават твоето внимание, не е страх, а едно от най-умните неща, които може да направиш, защото енергията ти не е безкрайна. Предпазвай се, като избягваш конфликти. Така си фокусиран в своето развитие и пътя, който следваш. Целите, които имаш, а не в опазване на текущия си статус и самосъхранение. Защитата изморява и ако продължи твърде много, ще те съсипе. Промени ситуацията, премести се, промени мисленето си, за да не се налага да се защитаваш. Трябва да умееш да се пазиш, защото цениш себе си, но това не трябва да бъде постоянно. Мисълта трябва да бъде насочена в позитивна посока. Да виждаш красивите неща в живота, да бъдеш благодарен и да вървиш напред, а не да бъдеш в защита и гард постоянно. Намо Будая.